България. Странджанските мистерии. Марина река. Тако 4000 години. Това е красива като пъстия. Тя като магнолия, гърлите магнолия. Това го има само тук, никъде другаде по света. Странджа. Казаха ми, имаш ли път към Малко Търново, отиди виж Марина река, приказно място. Досетих се, че Мара е галеното име на египетската владетелка Хачевсут Маткара. И реката вероятно е наречена на нея. Заинтригуван, не попаднах на легенда, а на защитена местност с редки растителни видове, зелени и свежи целогодишно. Времето тук сякаш е спряло, а геоглифът Марина река е изумителен. Както тронница оплела ума, ще чезне споменът за моите дела. В битка с голямата смия опазих езика, нашата душа. Но втората глава гибелна ще е за моята наследница. За това тъжа, а сълзите ми са тихите води на Марена река.